колеги! Днес ще се опитам да си изкарам ето тази част на централната конзола, която обикаля. Ще кажете защо, ако пак се развали. Нищо. Ето тази патче за батериите, боже, извинявайте. Ето това, тази част с копчанцата за подгрева е потънала леко, защото я натиснах повече и излезна от зъб. И пробвам. Не знаех как се прави, докато не видях в интернет, че това цялото парче, черното, излиза на едни зъбчета. Ето тук отпред има едно. Ето тук има едно, ето тук има едно. От тук отзад от едната страна има още едно и тук по средата има един зъб. И тук отпред има два. Опитах се с ръцете само да го повдигна, обаче не стана. Пепелника. Даже ще да го правя извън камера, обаче реших, че нещо да снимам. Ще кажа, че после канала ти нищо не даваш. Чакаме 5 години, никой нищо не качва. С малко чувъркане оф камера. Колеги, това се варил първо. Колеги, какво ще кажете, а? Виждате ли? Виждате ли какво става тук? Имам само финната паста, другата нямам. Но минах няколко ръце и съвсем различно е. Съвсем различно е от преди. И така под лампата естествено че се вижда всичко. По-добре от преди. Особено отдалеч. И в тъмното в колата ще е перфект. Иска още доста, но нямам, както казах, нямам. Ето тук има още. Това е неизбърсан. Ето тук има. Разгубил съм всичко и ще мина още няколко ръце с машинката. И да ми гледате разториите. Направо ще се принеса там. Така съм цапал всичко, но ще го избърша след малко. Картон съм направил да не цапам. И ще го сгубявам.
буци, слагали са си телефони, милифони, търкаляли са всичкото.